Следва рубриката ни «Автомобилите в развитие». Автомобилната индустрия през последните години е изправена пред сериозни предизвикателства, които подчертаха нуждата от по-ефективна комуникация между търговци и клиенти. Български екип от програмисти е на път да реши част от проблемите на бранша в Съединените щати, използвайки предимствата на изкуствения интелект. Това става възможно чрез нова платформа, създадена с участието на Sirma Solutions, най-голямата софтуерна компания в българската Sirma Group Holding, която дава възможност на автомобилните компании да променят бизнеса си с помощта на някои от най-иновативните съществуващи днес софтуерни технологии. Повече за нея ще ни разкаже Деян Ненов, изпълнителен директор на Sirma Group USA. Здравейте, благодаря, че сте при нас. Благодаря, че ме поканихте. На първо място, нека кажем кои са основните предизвикателства в автомобилната индустрия в момента. Как ги виждате вие? След годините на COVID-а имаше един период, където коли беше много трудно да се купят, защото нямаше чипове и нямаше достатъчно производство. В момента нещата се връщат към начина на продажби, които традиционно се правят в Съединените щати, където има много наситеност на пазара, с много инвентар и много голяма конкуренция между различните производители и различните продавачи на коли. Които винаги се надпреварват да хванат клиента възможно най-бързо. А от страната на клиента, как се променят потребителските нагласи и как влияе тази промяна върху автомобилния бизнес? Психологията на пазаруването отново след COVID-а се промени с това, че ние все повече искаме една мигновено удовлетворяване на нуждите ни. Поръчваме си храна, която пристига при нас. Поръчваме си нещо от Амазон, електроника, която пристига при нас. Този начин на пазаруване се бори спор дали ще, някога ще стане по този начин да се пазаруват и коли. Тесла в Съединените щати е най-вероятно първият производител, който ще успее да го направи. Но тенденцията се разраства за това възможно най-бързо да се направи избор и веднага след това покупка. Което в продаването на коли е трудно, защото всеки иска да отиде, да види, да опита и да вземе решение. Защото все пак покупката на един автомобил е финансово значима за един нормален човек. Как точно вашата платформа се вписва в тази среда и какво прави тя? Това, което ние правим е да съкратим периода на проявяване на интерес към нещо и задоволяване на тази нужда с информация и след това с контакт с продавач. Типичният начин на пазаруване на кола е да се отвори компютъра или телефона и да почне да се ходи от уебсайт на уебсайт, да се гледат цени, да се гледат коли, да се чете за тях. Нашата технология позволява в реално време да се направи оценка за интереса на потребителя, който е на уебсайта на продавача. Алгоритмично и с следене на начина на употреба на уебсайта, колко време сте на една страница, колко различни пъти сте се върнали на тази страница през последните 24 72 часа, на колко други страници сте отишли. В един момент ние изчисляваме, че имате заинтересованост, която има смисъл да ви се предостави някаква оферта по-добра и на следващото ниво да ви свържем веднага с продавач, жив продавач, който в момента да ви се обади и да почне да говори с вас за автомобила, който ние сме преценили, че е оптимален за вас. По този начин може да се спести дългото колебание на някои потребители, които с седмици може да разглеждат сайтовете и да имат реално намерение за покупка, но да не го осъществяват веднага. Точно така. Също така статистиката показва, че ако клиента влезе в магазина за коли, 5-6 пъти по-вероятно да му бъде продадена кола в този магазин, отколкото ако той не влезе. И всъщност поканването на клиента, организирането на неговото посещение, връзката с, директно с продавача е особено важна за, от гледна точка на процеса на продаване на коли в щатите. Това в всички уебсайтове и платформи на търговците ли ще може да се внедри като технология? Трябват ли някакви промени на самите уебсайтове? Технологически, разбира се, може да се внедри навсякъде, даже не само за коли.
всяка една стока, която е над средна цена, която е по-скъпа и която изисква да се вземе по-сериозно решение да се похарчат едни пари за нея, има такова приложение. Но тъй като колите са огромна индустрия, има хиляди продавачи на коли, които работят по този начин, това е пазара, който ние, към който се обръщаме първи. Какви точно технологии стоят зад платформата? Това е интересен въпрос. Технологията, която стои зад платформата, първоначално ние употребявахме в финансовата сфера. За следене на транзакции в електронни магазини. За тъй наречения fraud detection, за контролиране на измамите. Там е много важно аналитиката да става в реално време. Например, да може да се отговори на въпроса този продукт, който се купува и се праща на адреса на купувача през последните 24 часа, колко други продукти от други уебсайтове или тази крайната карта, колко пъти е употребена в последната минута, 10 минути, 24 часа. Защото това показва, когато откраднат един финансов една кредитна карта, дали тя с нея се злоупотребява. Фундаменталната технология, която позволява тази аналитика в реално време, обработка на данни, които са в потоци от данни, и тяхната агрегация и анализ, по същия начин ние я използваме в наблюдаването на начина, по който потребители ползват веб-страница. Колко време сте на тази страница, стигнали сте додолу на нея, колко пъти сте цъкнали на търсенето или на отделна кола. Всичко това нещо алгоритмично се натрупва в рамките на 500 милисекунди до секунда и се изчислява оценка, цифрова оценка на вашата заинтересованост в този продукт. И всъщност по този начин ние ползваме тази технология, като идва от финансови системи, от финтек, в продажби на коли. А с какво се различава тя от настоящите технологии, които се прилагат в ремаркетинга и в проследяването на потребителското движение? Знаем, че всички, когато посетим един уебсайт на търговец, след това получаваме имейли, нотификации на телефоните си, ако сме ги позволили. Всичко достига пак до това психологията на бързото задоволяване на нужди или на искания. Тоест, ако хванете клиента в момента, в който той има интерес към този продукт и му го продадете, е много по-лесно, отколкото ако се обърнете към него след 24 часа. Типичната аналитика в софтуерните системи обикновено отнема период от време, за да се обработят данните и да се направят справките. Ние се шегуваме с тази технология, казваме, даваме примера следния. Ако имате болка в гърдите и сърдечен удар, много по-добре е да има дефибрилатор тук в момента, отколкото утре да отидете на електрокардиограма. По същия начин аналитиката в реално време е много по-добра в някои случаи, в някои приложения като тези, отколкото традиционната аналитика, която отнема период от време преди да се получат резултатите. Има ли вече търсене на тази технология? Тя внедрена ли е при някои търговци? Клиентите, с които работим в Съединените щати, до миналата седмица имах около 800 търговеца, които ползват технологията. А в какъв пазар се целите? Всеки един продавач на коли, тъй наречените дилъри на коли в Съединените щати, са таргет пазар. На нови коли типично, не на употребени автомобили, макар че и там е възможно, но малко по-различен начин на продажба. Изчислили ли сте колко са тези потенциални потребители на вашата продажба? Малко по-особено е, тъй като да се броят отделните магазини не е точно, защото има групи, които обединяват производители под шапката си. Но са между 20 и 50 хиляди. Уточнихме, че всъщност продуктът е създаден сега за американската Automotive Industry Communication Platform, но ще разширявате ли и извън Съединените щати? Ще може ли да бъде приложен продукта и на други световни пазари? Разбира се. Даже сме водили разговори с фирми България за ползване на този продукт. Но ние сме сравнително в световните мащаби.
Ние сме средна по размер фирма, която не може да си позволи да прави маркетинг, който не е фокусиран и специализиран. И затова ние сме избрали пазар, в който имаме много дългогодишен опит, в който имаме добри контакти и отлични партньори, с които работим десетилетия. И атакуваме първо там. С опита, който натрупваме, става по-лесно да се демонстрира успех и положителни финансови възвръщаемост на една такава инвестиция в такъв продукт. Тъй като споменахте, че всъщност технологиите, които стоят зад платформата, идват от финансовия сектор. Интересна ми е логиката на разпространение и на създаване на технологии в световен мащаб и на технологични иновации. В предварителния разговор си говорихме, че често технологиите изпреварват нуждите на пазара. Как разбирате вие като компания, която е фокусирана върху създаването и разработването на нови технологии, какви нужди и на кои пазари има, така че да пренасочите някоя технология, която вече съществува към техните нужди? Това, което ние сме научили с годините, че е по-важно да се конструира и достави информационна система, която помага на бизнеса на клиента. А технологията, с която тази система е направена, зависи от няколко други фактора. И реално всеки един компонент в една архитектура на информационна система може да бъде избран от меню от 5 до 10 практически еквивалентни, но различни компоненти. И затова ние трябва да балансираме между създаване на технологии от фундаментално нова и употреба на технологии, които вече съществуват и са много стабилни и с голямо приложение. И нашата философия е, че ние търсим оптималния вариант за създаване на решение, което подпомага бизнеса на клиента, а не конструиране на технология абстрактно. Понякога не се налага, особено в пазари, които не съществуват технологии, които могат да решат проблема, който ние поставя. Например, в моделиране на интегрални схеми. Особено в радиочастотите за 5G телефони и тези неща. Има проблеми, които не са решени, но ние опираме тогава на нашите колеги, които са физици и математици. Но за бизнес приложения, аналитики, финансови, продажби, маркетинг, 99% е много по-ефективно да се сглоби като лего едно решение, отколкото да се прави фабрика за лего. Как виждате развитието на пазара на автомобили от потребителската гледна точка и от нагласите на потребителите в бъдеще? Може ли технология като вашата да промени драстично начина на покупка на автомобил в бъдеще? Трудно ми е да отговоря на въпроса, но лично аз правя покупките си 90% онлайн. През интернет, на уеб страницата. Ако мога да се свържа веднага с човек и да кажа, имам интерес от тази кола, можете ли да дойдете вкъщи с нея, където аз да я опитам, за мен това би било оптималният вариант. Това реалистично ли е в краткия период? Може би не, от чисто икономическа гледна точка. Но тенденцията, мисля, че е ясна, че все повече и повече покупките ще бъдат електронни или много голяма част ще бъдат електронни, което означава, че нашия софтуерен бизнес ще има търсене от такива решения. Наясно ли са повечето потребители? Как се проследява техния онлайн път и следите, които оставят? И биха ли били склонни всъщност тези данни да бъдат споделени с технологии като вашите, да бъдат използвани, за да може след това този потребител да направи покупка? Ние много внимаваме с това да анонимизираме данните. Тоест, ние знаем, че в момента човека, който е на уеб страницата, изразява интерес. И ние можем да кажем, че същия човек се е върнал 3 пъти днес, 5 пъти тази седмица на този уебсайт. Но ние не знаем адреса, името, телефона на този човек, освен ако
той не ги даде и не се съгласи те да бъдат ползвани. Проблема е, че има организации, които купуват тези данни и след това ги препродават. Но в нашия случай не в повечето, всичките системи, които ние конструираме, пазенето на данните на хората е едно от най-важните неща и ние не препредаваме никога лични данни. И в края на нашия разговор, тъй като се води в глобален мащаб тази дискусия за развитието на изкуствения интелект, неговото място в обществото, повече рискове или повече възможности създава за бъдещето изкуствения интелект като технология? Като всяка една технология, мисля, че ще има и положителни и негативни аспекти от изкуствения интелект. Ако си говорим честно, тези технологии не са изобретени миналата година. Даже нашата фирма, основана 92-та година, първото име беше Сирма AI, Artificial Intelligence, което е 30 и... За тези години. Много революционно. В момента бумът на тъй наречените големи модели е в новините постоянно и в маркетингните материали на всички фирми. Това, което е интересно, че технологиите понякога изпреварват търсенето и нуждата. Ние понякога казваме, създавахме една технология, сега трябва да намерим проблем, който тя ще реши. В момента технологиите, най-новите технологии, ChatGPT, BART на Google, които са чат-ботовете, са фантастични, но те имат няколко проблема, които ги прави много трудно приложими, освен за нещата, за които те са конструирани да решат. Тоест, автоматизиране на един чат-бот или на интеракция с потребител, фантастично. Но отговаря на прецизен въпрос върху данни от една организация или фирма, голям проблем. Тоест не може да се разчита на AI-то в момента да не излъжи или да не изобрети данни, които изглеждат отлично, но всъщност не са факти. И с това, както всички ние знаем, трябва да се внимава. Защото фалшивите новини са проблем. Много изкушаващо, да. Да се допитваме до такъв тип продукти, но винаги трябва да внимаваме за информацията в тях. Много ви благодаря. Благодаря много. За това гостуване.